Здравейте, почитатели на науката психология! Вие гледате тренингът Хипноза и автохипноза Тайнственият свят с мен, водещ психолог Людмила Боянова. Хипнозата и автохипнозата от древността до днес е първата тема, която ще разгледаме. Хилядолетия назад, в големи центрове на човешката цивилизация, като Индия, Китай, Египет, Вавилон, Асирия и други, хипнозата и автохипнозата са имали своята лечебна, религиозна и магическа роля. Името хипноза идва по името на древногръцкия бог на съня, син на нощта и брат на Танатос, който е бог на смъртта, та този бог се е казвал Хипнос. Баянето, разбира се, е нашият аналог на хипноза в България, като от древността в България хипнозата се подвизава именно под това име баяне. А бая в редица славянски езици означава сън. Само, че трябва да отбележим, че хипнозата не е сън. Изследванията с електроенцефалограф доказват, че хипнозата е вид трансово състояние. Всички знаем каква е Месмеровата концепция за животинския месмеризъм, а Джеймс Брет е този, който я е отхвърлил, като е доказал, че всъщност става въпрос за хипноза, с което я поставя на пътя на науката. А разцветът на хипнозата идва с това, че тя е призната със своята лечебна стойност от Британското медицинско дружество през 1891 година. Нека да разгледаме малко по-подробно какво е хипнозата и автохипнозата. Човек под хипноза или автохипноза всъщност бодърства. Има промяна в нивото на концентрация, а не толкова във внушаемостта, макар че и тя също се повишава. При хипноза и автохипноза има избирателност в усвояването и преработката на получаваната информация. Следващата тема, която ще разгледаме, е хипнозата и автохипнозата и внушението и самовнушението, митове и реалност. Внушаемост това е способност да се наложи дадена мисъл в съзнанието като ръководна. Внушението не е самостоятелен процес, а е във връзка с самовнушението. Без преобразуване на внушението в самовнушение, хипнотизаторът ще се провали. При автохипноза, ако несъзнаваното отхвърли самовнушението, то установката също няма да сработи. Ето и кои са най-често срещаните митове, когато говорим за хипноза и автохипноза и внушение и самовнушение. Първият мит е, че може да се внуши абсолютно всичко. Това не е вярно. Психиката си има своите механизми за цензура, които са стабилно заложени в несъзнаваното. Вторият често срещан мит, това е, че хипнозата едва ли не някаква панацея. И това също не е вярно. Внушението и самовнушението са ефективни, но само за краен брой случаи и проблеми. И следващият, но наистина също много често срещан мит, това е, че внушението и самовнушението едва ли не е неустима заповед. И това не е вярно. Няма как да се дават императивни нареждания, когато човек е под хипноза или автохипноза. Нека разгледаме малко по-подробно стадиите на хипноза и автохипноза. В литературата съществуват различни класификации, като тези стадии могат да бъдат описани като повече или по-малко. Аз се спирам на една, която ми се вижда така най-умерена класификация и ще разгледаме нея. На върха на тази триъгълна пирамида виждаме нормалното състояние. Такива сме в ежедневието. Когато започваме да навлизаме в хипнозния транс, първо се появява съвсем лека сънливост и отпускане. Тогава говорим за лека хипноза. Средна хипноза настъпва, когато се появява тежест в тялото, трудности с говоренето и мисленето, спонтанна и внушена каталепсия. Каталепсията, това е феномена на вътрешна гъвкавост на ставите и мускулите. И накрая е дълбоката хипноза. Това е състоянието, което се използва за въвеждане в анестезия, за работа с някои психични проблеми и за работа с някои заболявания.
Както казахме, хипнозата е вид транс, но не всички трансове са хипноза и съответно има разлика между транс и хипноза, автохипноза. Съществува цяла плеяда от изменени състояния на съзнанието, такива като релаксация, медитация и други. Но, както казахме, те се различават от хипнозата и независимо, че и хипнозата е вид транс, не може изцяло да кажем, че няма разлики. Самият процес също е разлика. При хипнозата и автохипнозата процесът, през който се преминава, за да се достигне до точно определен вид транс, а самият вид транс, това е крайният резултат от въпросния процес. Следващата разлика е свързана с измененото състояние на съзнанието, като то може да има хиляди характеристики. Ето защо транс може да има и без да има хипноза или автохипноза. Следващата разлика е свързана с концентрацията. Променят се нивата на концентрация, като се насочва цялото внимание върху собствените вътрешни психични процеси. Има отпускане на тялото, забавяне на дишането и други. Може да се спре да се възприема каквато и да било информация от външния свят. Съществуват най-различни видове хипноза, като аз бих искала да разгледаме, освен двата основни вида, и едни-два по-интересни подвида, около които има така повече интересни неща за коментиране. Първият основен вид, това е така наречената индивидуална хипноза. В хипнотичен транс се въвежда само едно лице. Съществуват множество варианти за какво ще се използва трансът, в зависимост от школата, вида специалист, който я прилага и от целта, която ще се постига по преценка на специалиста. Груповата хипноза, както си говори и самото име, е свързана с това, че едновременно се въвеждат няколко лица в състояние на хипноза. При нея не се провежда беседа с нито едно от хипнотизираните лица, а се следва обща програма за всички. По останалото, този вид хипноза не се различава по нищо от индивидуалната хипноза. И тук идва и моментът да разгледаме регресивната хипноза като един доста интересен подвид, който е нашумял с това, че се спряга като доказателство за минали животи. При този вид по хипноза, автохипноза, стигаме до това, че човек може да се потопи изцяло във фантазиите си и да генерира всякакво нереално изживяване по особено ярък и неповторим от към насищане с усещания начин. Миналият живот, който може да се види под хипноза или автохипноза, е само един такъв предизвикан фантазен сюжет, който обаче не е реалност. Как сме разбрали, че не е реалност? Ами всъщност това е свързано с съдебната система, където по време на най-различни видове дела е имало интерес да се провери дали под хипноза би могло да пресъздаде човек вярно случили се събития, които са в настоящия ни живот. По този начин се разбира, че всъщност дори в настоящия ни живот не можем да се върнем и да възпроизведем точно какво се е случило при наличие на хипноза, тъй като има правени изследвания върху различни лица и всичките, дори за неща, които събития са видяни от много очевидци, почват да разказват неща, които не са реални. Така че ако някой е бил в минали животи под форма на регресивна хипноза, да има предвид, че това е само един фантазен сюжет, който съзнанието му е генерирало и не е доказателство за прераждане. И в тази връзка споменавам и хипнодрамата, която използва точно споменатото по-горе умение на мозъка под хипноза да се потопи изцяло в фантазно създаден свят. А това е една безопасна среда, в която може да се използва по подобие на психодрамата, за да се решат натрупани лични проблеми. Нека разгледаме една популярна и доста лесна техника за автохипноза. Крайната й цел е да се постигне така наречената повишена внушаемост. Това е способност на човека да променя своите нагласи, поведение, чувства и мисли под въздействието на трансовото състояние. Изискванията като за начало са човекът да е физически здрав, т.е. да не е болен, да няма грип, да няма проблеми с кръвното налягане и така нататък. А помещението, в което ще се провежда автохипнозата, трябва да е проветрено. Съответно, ако считате, че ще ви е студено, по-добре да се увиете и изобщо гледайте температурата на стаята да е леко по-висока, тъй като при транс е възможно да ви стане по-студено. Начините за достигане до транса са чрез контрол над дишането и над мислите.
Тук не препоръчвам да се използва холотропно дишане заради респираторната алкалоза, но всички други видове дишане са подходящи, стига те да не напълват дробовете с повече от 80% от капацитета им. Самото състояние на автохипноза е това, в което се работи с психиката. Ще го усетите по това, че нивата ви на концентрация ще са увеличени и самия външен свят като че ли няма да ви интересува чак толкова. Когато приключите с установките, идва моментът за изход от транса. Не бива да се излиза рязко от транса, винаги си давайте достатъчно време да излезете, минута-две, просто полежете и изчакайте съвсем да се окажете в настоящето, преди да продължите нататък със своя ежедневен ход. Нека да разгледаме и как протича хипнозата, когато се провежда от хипнотизатор. Основното тук е, че има методи за въздействие с монотонни звуци и методи на въздействие с силни стимули, които се използват за въвеждането. Но разбира се, преди да се стигне до въвеждането, имаме обяснения от страна на хипнотизатора, които са преди започване на сесията и хипнотизаторът обяснява абсолютно всичко, което ще прави. Ако има възникнали въпроси от страна на този, който ще бъде хипнотизиран, то се отговаря и на тях. Следващия етап е въвеждането, като, както казах, има различни техники за въвеждане в хипнотичен транс. Много хора са останали впечатление от филмите, че ще се размахва пред тях часовник, ще им се пее нещо или нещо от сорта. Това са неща, които, за съжаление, си остават само в сферата на филмите, колкото екзотично да звучат и да бихме искали да ни се прилагат. Самият хипнотичен транс е мястото на същинската работа на специалиста, като това, което ще се случва тук, зависи от целта, заради която се е попаднало в хипнотичен транс. Както казахме, последният етап е изходът, но той не бива да се случва рязко. Тоест хипнотизатора следи изходът да е плавен и не бива да се тръгва преди съвсем човек да е влязал в нормалното си стандартно състояние. Накрая е последният етап, свързан с обратната връзка. Ако има някакви въпроси за обсъждане, се коментират. Разбира се, отново уточнявам, че лицето, което е било хипнотизирано, си запомня абсолютно всичко, което се е случвало по време на хипнотичния транс, така че нещата са ясни. Преди малко започнахме възможните вреди от хипнозата, митовете и така нататък. И аз бих искала да продължиме с тези въпроси, като първо ще разгледаме възможните вреди, които са, мислят, че са вреди, ама всъщност са само митове за вреди, а след това и самите реални вреди, които би могло да възникнат от хипноза и автохипноза. Въпреки че науката е представила доста обширна информация за същността на хипнозата и автохипнозата, то до днес продължават да битуват следните митове за възможни вреди от хипноза и автохипноза, които по своята същност са заблуди. Един такъв е, че хипнозата и съня са едно и също. Но както казахме в началото, хипнозата и автохипнозата са вид транс, който няма общо с съня. При хипноза и автохипноза един човек налага безпрекословно волята си върху друг. Такова нещо е третирано като неморално обаче от 19 век натам и към днешна дата няма нито една уважаваща себе си школа, която да използва такъв тип техники. Съответно не се губи личната воля при попадането в състояние на хипноза или автохипноза. Нито пък от човека се изисква да каже или направи неща, които иначе не би казал или не би направил. Следващата често срещана заблуда е, че може никога да не се излезе от състоянието на хипноза или автохипноза. Такива случаи няма документирани нито един, така че дишайте спокойно, дори нещо да се случи в един момент автоматично и сами ще излезнете от това състояние. Някои хора при автохипноза заспиват, тъй като не успяват да се контролира достатъчно добре, но това също не е страшно и не е повод за притеснение. Хипнозата, автохипнозата са в състояние да решат всеки един проблем. Това е следващия мит и разбира се е доста често срещан, но е крайно погрешно заблуждение. Хипнозата и автохипнозата не са панацея, нито са духът от вълшебната лампа, който изпълнява желания с едно потупване по подсъзнанието. Хипнозата и автохипнозата обаче наистина може да доведат до настъпване на вреди. Не като горните митове, а други и за съжаление съвсем реални. Преди да ги изборя, искам отново да акцентирам върху това, че не е случайно, че има изисквания към лицата, които се занимават с прилагането на хипноза.
Не е за всеки и любителските изпълнения не са препоръчителни. Противопоказания и вреди за лицата, подложени на хипноза и на автохипноза. До голяма степен същите вреди, които следват по-долу, важат и за автохипнозата и за хипнозата. Затова е много важно специалистът, който ще ги прилага, да е покрил всички изисквания преди да пристъпи към работа с хора. А ентусиастите, търсещи силни усещания на своя глава, нека да имат едно на ум. Има определени заболявания, които са несъвместими с автохипнозата и хипнозата, и сред тях са проблемите с кръвното и грипа, които споменах, но те съвсем не изчерпват списъка. Автохипнозата и хипнозата е противопоказна за лица в депресия, както и за такива, които имат склонност към мисли за самоубийство. Лицата с остра психоза е по-правилно да се обърнат за насоки към своя психиатър. Автохипнозата е чудесно средство за справяне с фобии, но съвсем не с всички случаи на фобии и самостоятелното безнадзорно занимание може да отключи още проблеми. Неща като алкохолизъм, наркомания и други видове зависимост, които са свързани с лекарски надзор и за които също не се препоръчват самостоятелни занимания с хипноза и автохипноза. Тези и още много други заболявания, както и някои проблеми при здравата психика, предполагат консултация с специалист, преди да се прави каквото и да било от сферата на хипнозата или на автохипнозата. Възможни вреди за организма при неправилно извършена хипноза и автохипноза са: първото е точещо със седмици и много силно главоболие. Следващото е възможност за частична или пълна амнезия. Частичната или пълна амнезия може да се прояви както по време на транса за автохипноза или хипноза, така и след него. Следващото е хипнотизираният да тръгне по време на транса самоинициативно на някъде, т.е. да получи спонтанен сомнамбулизъм. Може да се получат и халюцинации. Може да се получи истеричен припадък, което ще рече хипнотизираният да започне да крещи несвързани фрази, да плаче, да получи конвулсии. Може да се получи хипнотична летаргия. Това е неприятно състояние, при което човек възприема околния свят, но не може да реагира на нищо. Продължителността му варира. Може да е така няколко часа, но може да продължи и до няколко седмици и рядко, но има регистрирани случаи да се задържи така с месеци. По време на самата хипноза, ако хипнотизаторът е некадърен, той може да изпусне връзката си с хипнотизирана и от това също да стане проблем. Като цяло в общия случай, ако се объркат нещата, организмът се излиза само от състоянието на хипноза до максимум няколко часа. Но както писах, някои от увредите могат да бъдат значими. Именно поради тази причина хипнозата се учи на професионално ниво и не всеки има право да се занимава с нея. Това беше от мен. Очаквайте още много и разнообразни онлайн тренинги, които можете да проследите на сайта epsycholog.eu. Каня ви да се присъедините към Facebook групата. Тя е с над 13 000 участника, а нейният адрес и как се казва, виждате изписани на вашите монитори. Ами това е от мен. Пожелавам ви всичко най-добро, успехи и нека всичко да ви върви